Здравейте, приятели! Днес е вторник, 28 януари 2025 година. Луната вече е невидима и подготвяща се за утрешното новолуние. До 21 часа и 30 минути днес тя е в Козирог, след което ще се прехвърли във Водолей. С това тя ще замени старият иморлук с модерно електрикаво сако. Още на прага тя ще се сблъска с Плутон и Меркурий, които развяват протестни плакати и посрещат приветливо новодошлата. Луната обаче още вчера получи подкрепа лично от домакина Уран, който й обеща да я провъзгласи за добрата фея на месеца и да й даде правото след новолунието на 29-ти лично да сбъдва всички желания. Стелиумът във Водолей вече не е за подценяване. Слънце, Плутон, Меркурий и Луна обещават промени и разчистване на всичко, което е старо, закърняло и изживяло времето си. Но за новолунието ще говорим допълнително. Героят на днешната тема е пъргавият вестител на боговете Меркурий. Рано тази сутрин в 4 часа и 53 минути бързоногият полубог Хермес навлезе в светлото царство на Водолей. Той има сериозно намерение лично да получи хартата на независимостта от вестителят на подземното царство Плутон, дори да я извоюва, за да я разнесе до простосмъртните човеци. Знаем, Водолей е символ на новото, на откритията, нововъведенията, непокорството, свободата, равенството, групите, нестандартното, електричеството, електрониката, новите технологии. Едва ли някой от нас не е чувал за него, дори и най-големите скептици започнаха да вярват и да се съобразяват с него, особено при ретроградното му движение, наблюдавайки стремглавото развитие на технологиите и глобалните обществени промени, на които сме свидетели. Водолей отговаря за ума, а Меркурий е нашето мислене. Уран, който е съвременният управител на Водолей, е висша октава на Меркурий. Под патронажа на Меркурий са транспорта, търговията, образованието, комуникацията, журналистиката, писането, общуването, сключването на договори, оформянето на документи, транспортните средства, мобилните устройства и останалата техника, чрез която общуваме и с която получаваме някаква информация. В Водолей Меркурий се чувства добре. Тук той е по родство и в следващите 18 дни ще разпери нашите криле и ще ни помогне да мислим бързо, смело, нестандартно, креативно. Ще ни подтикне да запишем нещо ново или пък допълнително обучение, да започнем да се развиваме по-бързо в сферата на технологиите, ще ни попутне да пътуваме, ще ни нашепне да разчупваме стандартите, ще търсим хора с сходни интереси, ще се включваме по-често в групи, ще пробуди търговският ни нюх и ще повлияе естествено и на тези, с които се занимават с транспорт и съобщения. Голяма част от тези неща ще се вършат по водолейски, естествено електронно, дистанционно, онлайн. В първите дни на февруари в тези направления ще получим помощ от хармоничен аспект на Меркурий с Юпитер, а около 10 февруари възможност е да се получи на електризиране от напрегнат диалог между Меркурий и Уран, които ще премерят силите си, провокирайки ни. В следващите 3 седмици вероятно ще чуем и ще научим за нови неща и нововъведения, за нови, нестандартни,
социални групи и съюзи, нови подходи в образованието, търговията, транспорта, комуникацията или разплащанията. Енергията става все по-концентрирана. Всички планети са се скупчили в половината част на колелото, на звездното колело. Нивото на чашата фигура ще става все по-плътно и все по-ниско в следващия месец. И ако днес Луната чрез мислите ни и вътрешните нужди води парада, то утре тя отново ще отстъпи водещата роля на Плутон и заставяйки той начело, вече всеки един от нас съвсем ясно ще усеща какво трябва да пусне и къде трябва да насочи новата енергия. И ако в центъра на фигурата е Хирон, отразявайки някакви наши стари травми за стара някаква недоработена самооценка, Марс ни връща назад и ни принуждава да се върнем назад, да се обърнем навътре, да рестартираме, да се осъзнаем и естествено да започнем всичко от начало. Но това няма да стане толкова бързо и толкова лесно. Чакат ни няколко интересни месеца и това навлизане в Меркурий, новолунието утре ще бъде, може би, старта на интензивните по-нататъчни енергии. През март ни очакват затъмнения, кармични уроци, нови ретроградности. Ще трябва още да се проработва, да се учи, но това е интересното на пътя – израстването. При всеки, разбира се, е различно проявлението, в зависимост от етапа на развитие, от личните избори, свободната воля и най-вече от избраните разположения в наталните ни карти. Ако погледнем по асценденти, как ще се прояви в следващите 3 седмици Меркурий в Водолей, то всъщност зависи при всеки в кой градус се пада асцендента, но по-общо може да се каже, че, например, при асцендент Овен, Меркурий ще се движи в 11-ти дом. Тук той ще носи нови приятелства, включване в групи по интереси, онлайн обучения, електронна търговия, участие в обществени инициативи, социални мероприятия, включване в нови течения и в нови направления, евентуално занимания с езотерика, с астрология, защо не. При асцендент Телец Меркурий ще се движи в 10-тият им дом. Тук в Водолей той ще се отрази новаторски по някакъв начин в сферите на тяхната кариера и на статуса им в обществото. Евентуално това може да стане чрез някакви нови връзки, нова комуникация, някакво ново развитие за добиване на нова степен в кариерата или пък естествено в обществения статус. Може на някой да му се отдаде да стане лидер на група, например. За асцендент, близнаци, Меркурий в следващите 3 седмици ще се движи по техният 9-ти дом. Домът на далечните пътувания, на обученията, на справедливостта, на духовното израстване. Тук нестандартният Меркурий, свободолюбивият, лидерът на бунтарите ще ги подтикне да поглеждат навън, вероятно към чужбина, да им се иска да пътуват повече. Ще ги подтикне да се образоват, може би да надградят още някаква степен или пък много висше образование. Ще засили комуникацията с чужденци, връзките евентуално с чуждестранни фирми, може да ги побутне да учат чужди езици или пък да започнат да търгуват
навън от страната, с чужбина или пък да внасят вън. Евентуално може да заработят пред тях под формата на някаква комуникация, свързана с някакви съдебни процеси или пък с някакви договори, които да се сключват с чуждестранни фирми. При асцендент Рак Меркурий ще повлияе в осмият им дом. Тук, евентуално, това е домът на дълбокото, на големите възможности, на големите пари, на чуждите пари, домът на сексуалността, естествено и тук е здравен дом, затова той не е за подценяване. В осми дом Меркурий ще им създаде връзки и възможности за печелене на пари и то по някакъв нов начин. Може да им създаде възможност да получат субсидии или пък някакви заеми банкови, да сключат нови договори, които са евентуално с добри печалби за в бъдеще. Могат да им донесат, нали, големи финансови възможности. Евентуално може да им донесе идея за нови източници на доходи или пък техните партньори могат да се здобият с доходи от някакви нови източници, например от електроника, електронни магазини, някакъв друг начин на комуникация и печелене на пари по водолейски, така да се каже. Така, това беше при асцендент Рак. За асцендент Лъв Меркурий ще повлияе водолейски в седмият им дом. Това е домът на партньорствата, на личните партньори, както и на деловите партньори. Евентуално тук Меркурий ще им създаде нови запознанства. Ще разчупи техните контакти, ще ги направи по-свободни, по-отворени, нестандартни, ще ги свържи с интересни партньори. Евентуално може да се получи връзка по някакъв нов начин, евентуално да кажем, да се свържи с някой чрез социалните мрежи, или пък така да си създадеш партньорство с някой, да работиш в група онлайн от разстояние. Някакъв нов нестандартен начин на общуване с личния партньор или пък с нови интересни партньори. При асцендент Дева Меркурий ще повлияе в техният шести дом. Това е домът на работата, също е здравен дом този дом. Това са нещата, които си причиняваме като хронични заболявания във връзка с напрегнатия начин на живот. И тук може да се каже, че движейки се във Водолей, Меркурий е свързан с мисленето, Водолей с ума, ще имаме доста голямо напрежение. Всъщност тези мили хора, които са с асцендент Дева и при които Меркурий ще се отрази като движение в шести дом, внимавайте от прегряване, внимавайте от нервни кризи, от някакви паникатаки, защото може да ви е доста нервно в следващите 3 седмици. Евентуално може това да ви донесе като допълнителна някаква работа, с което да решите в някаква нова работа, да промените графика си, което също е, нали, такова шокиращо и притеснително. Може да включите нови начини за комуникиране, евентуално по интернет, чрез мобилни оператори или чрез имейли. Може да добавите електронна търговия като допълнително натоварване към работата си, нали, частна такава някаква дейност, която да си имате друга основна работа и да изведнъж да решите да отворите, например, електронен магазин, което ще бъде още свръхнатоварване. Може да добавите в ежедневния си график някакъв курс и това също да увеличи дневните ви рутини.
И така, евентуално може да си предизвикате повишена нервност, затова внимавайте къде е мярката, къде и колко са ви възможностите. При асцендент Везни, Меркурий ще донесе промени и приятни изживявания в пети дом. Това е домът на любовта, талантите, на щастието, на личната изява, на светлината, на греенето, на благородството, на лидерството, на талантите. Тук той ще създаде възможност за повече лична изява. Евентуално може да стане лидер в някакви групи. Някакво запознанство от социалните мрежи може да прерасне в любов. Евентуално ще засили пътуванията с любимите хора и то не случайно в този период е и Денят на Свети Валентин. Освен това, нали, в това време се правят много романтични пътешествия, така че Везни, вие сте облагодетелствани, ще имате приятни изживявания благодарение на Меркурий във Водолей, тъй като тук той е разчупен, иска свобода, иска нестандартно, иска интересно, иска ново, така че интересно ви се очертава времето в следващите седмици. Може да се засили тук комуникацията с любимите хора, с децата, по някакъв нов, нестандартен начин да започнем да изявяваме талантите си или пък да се появи някакъв талант, евентуално свързан с нещата, които е силен Меркурий в Водолей. За асцендент Скорпион това ще се случва в техният четвърти дом. Това е секторът на семейството, на ценностите, на корена, на майката или на бащата, зависи кой е бил водещ родител в къщи. Освен това, това е домът. Може да започнем да мислим за нов дом, за покупка на нов дом, защо не. Евентуално може да засилим разговорите с родителите, комуникацията с тях. Може да се наложи да имаме повече свобода в къщи или самите ние може да се я поискаме. Комуникацията вкъщи може да стане по-разчупена. Някои може да започнат да развиват някаква дейност от вкъщи, свързана с образование, с пътуване или пък с търговия. Или пък може да започне обучение в къщи, да се включите в някакви семинари. Със сигурност ще се задържате по-дълго време в социалните мрежи. Може да решите да си купите някаква техника, която да е полезна за вкъщи. За асцендент Стрелец, секторът, в който ще се развива действието на Меркурий в следващите 3 седмици, ще бъде домът на преките контакти, приятелите, съучениците, братовчедите. Тук ви очаква засилена комуникация, срещи, излизане с приятели, с съученици. Евентуално и вие ще искате да надградите образование, да запишете някакви курсове, езици, защо не. Със сигурност може да решите да организирате пътувания с приятели или общи пътувания, или пък с съученици. Може да се включите в някакви ретрити, в групи с сходни интереси, в които очаквате. А пък други ще решат да си закупят нов автомобил. Честито! При асцендент Козирог, Меркурий ще се движи и ще лети във втори дом. Тук той ще ви донесе идеи, хрумвания, нестандартни, разбира се, иноваторски, за нови източници на доходи. Евентуално може да започнете да получавате доходи, обучавайки някого. Може да включите някаква търговия, електронна или не електронна. Може да започнете по някакъв начин да преподавате електроника или чрез електронните начини, които са десетки,
в момента като възможности, може да направите някакъв нов допълнителен доход, който да го превърнете, нали, в източник на финансиране от електронна търговия или пък някакъв друг начин на печалба, за печалба чрез интернет. И със сигурност ще бъдете вече над нещата относно ценностите. Ще разчупите доста старите вярвания и разбирания. За асцендент Водолей. Вие сте така да се каже, в центъра на вниманието, тъй като върху вашите слънца при вас Меркурий ще се движи в първи дом. Това е домът на аза. Какво съм аз, как се излъчвам, как се изявявам. Със сигурност ще решите да се представите по нов начин в обществото. Ще си направите нова прическа, нов имидж на обличане, някакво по-нестандартно, модерно облекло. Някой може да реши да си направи татуировка. Друг може да реши да смени работата си, средата, да смени дом. При всички случаи ще искате да бъдете по-свободни, по-нестандартни, ще имате такова някакво усещане за мода, ще бъдете бунтарски настроени и ще искате така да се движите въздушно, свободно и да сте в крак с новото. При всички случаи, иначе може да станете дори и лидери с вашите идеи и повеждайки, нали, някакви хора, които са сходни на вашите интереси. При асцендент Риби, Меркурий и не само, цялата тази група, която виждаме, се движи в вашия 12-ти дом. Това е най-чувствителният дом, тъй като това е домът на скритото, на изолацията, на домове, на лечението, на потайността, на чужбина, защо не. Евентуално при вас Меркурий може да доведе някакви идеи, които да ви принудат да отидете да работите в чужбина за известно време, може би само за този период, или пък да си направите някоя по-дълга екскурзия в чужбина. Вероятно ще имате повече контакти с чужденци. Може би да работите с чужденци, да започнете да учите чужди езици от вкъщи. Може да започнете дистанционно обучение и да се наложи пък да работите по някаква причина от вкъщи. Евентуално, тъй като 12-ти дом също се води здравен и то точно на психичното ни здраве, на менталното ни здраве, вие също внимавайте с психичното натоварване, евентуално да не прегреете и да не се наложи да се изолирате в някаква такава причина, да се наложи да се вземете въздух и да намалите малко темпото, за да може да се обърнете към себе си, евентуално да се занимавате с повече йога, медитация, защо не и с астрология от вкъщи. Възможностите на Водолей са големи. Нека само да не забравяме, че повечето IT специалисти също работят от вкъщи, така че може да започнете, нали, нещо от този род, да развивате електронен магазин или пък някакъв друг вид софтуерно обучение или работа, която да водите от вкъщи, да ви се наложи да останете през тези седмици по-дълго време от дома или далеч от другите хора. Някой пък може да замине на някой остров, така да се каже в момента, или пък да пътува до по-далечно място. Така че надявам се при всички нещата да бъдат приятни, които ще се случат.
И сега, както винаги казвам, много зависи от това в кой градус е асцендента при всеки в наталната му карта. И това, което в момента изброих като варианти по знаци и съответно асценденти, може да се случи така, че Меркурий наистина да попадне в един знак, но може той да се движи в два знака и така да повлияе съответно и на два сектора от нашия дом и от това, с което се занимаваме от нашия живот съответно. Така че много всичко е индивидуално, не трябва да го приемаме едно към едно, затова има възможност на безплатни сайтове, където може да се направят натална карта. Аз имам тук в моят канал имам едно видео кратко, ясничко, където може да, ако не знаете как да си направите натална карта, да го чуете. Направете си една натална карта, обаче е добре да знаете точния час на раждане, защото съответно благодарение на точния час на раждане ще може да се ориентирате точно как ви са построени домовете. Ако не знаете точния час, няма как да знаете точно как ви са построени домовете. Е необходимо да се прави ректификация, но тогава трябва да се свършите съответно с астролог. И това е нещото, което нали, човек е добре да знае, за да може, слушайки такива някакви прогнози, той да успее да извлече полезното всъщност от прогнозата, защото астрологията всъщност е това начин, по който човек може да се запознае и да разбере, да се изясни някои неща и съответно, познавайки я добре, да има варианти за преработване на всякакви нали, неща. Не всичко, разбира се, защото обичайно пътят си и кармичните неща са избрани, няма как да се променят, но има неща, през които може да се премине по-лесно и някои сътресения и главоболия могат да се избегнат. Пожелавам на всички да се насладим на 3 седмици засилено приятно общуване, така да се дишаме леко, спокойно, да сарафираме на воля, да израстваме съответно, да се социализираме повече, да се надградим приятно, да се модернизираме и да се почувстваме част от общото, защото всъщност пътя е натам, защото ние наистина идваме сами, отиваме си сами, но тук животът е така устроен, че е по-леко и приятно, когато човек е част от група, а не самотен и изолиран. Въпреки, че и в самотата има големи предимства, но това е друга тема. Винаги групата води лекота и радост и щастие. Тогава човек живее по-леко, по-приятно и по-дълго със сигурност. Благодаря ви, че сме заедно. Благодаря, че слушахте прогнозата. Радвам се, че сте с мен и съм щастлива да споделям моята енергия и любовта ми към астрологията с вас. Пожелавам ви усмивки, свобода и нови зареждащи неща през следващите 3 седмици, благодарение на Меркурий и Водолей, естествено. До скоро!